8.11. Държавата спъва бизнеса в България по всички параметри, като така гони чуждите инвеститори и задушава родните компании. Затова алармираха от Асоциацията на организациите на българските работодатели. Защо и как? Председателят на Българската стопанска камара Радосвет Радев е мой гост. Здравейте, добро утро. Тежка администрация и липса на електронно правителство, това ли са най-големите проблеми пред бизнеса у нас? Е, категорично. Условията за правене на бизнес, средата за бизнес е много компонентна. Но това са едни от най, може би, дъвканите, най-досадните, най-брадясали проблеми пред отношенията между държавата и бизнеса. В интерес на истината, почтеността налага да признаем, че в последно време се виждат някакви такива ранна пролет на така обмислени и смислени и очаквани от бизнеса решения, като примерно инициативата на вицепремиера Дончев за редукция на административния щат. И би казал, че даже това е най-подходящото време. Това е време, в което частният бизнес плаче за кадри, а пък държавата хем ще съкрати свои разходи, особено с увеличените възнаграждения. Хем тези хора без какъвто и да е проблем ще намерят реализацията си. Има нещо друго обаче. Съществуващата дигитална среда в България за сега като че ли остава впечатление, че не е много сигурна. Помним какво се случи с търговския регистър. Нямате ли притеснение относно това? На нас не ни харесва скоростта, с която се случва. Показателите са, че дигитализацията на процесите за някъде към 6,7 под 7%, което е горе-долу средния за Европейския съюз процент. Скандинавските страни, Швеция е на първо място с 9% дигитализация на всички процеси. Сега, разбира се, такива много фрапантни, обичани от всички нас примери, като Естония, където нали, едва ли не целият живот е дигитализиран, са по-скоро изключения, но са модел, към който може да се върви. Действително, това, което можем да искаме тук и да се ускорят тези процеси. Но, да. И тъй като те се случват малко стихийно, в едни ведомства го има, в други ведомства го няма. Цялата тази дигитална среда, която е необходима не само на бизнеса, би казал на цялото общество, на хората, нали, дайте си сметка, онези толкова сложни за решаване проблеми в Северо-Запада с 400 000 души население, които могат да бъдат решавани, утре ще бъдат проблем в медицината. Дигитализацията може да е възможно за телемедицината и даже тя се ражда не там, където са най-високи възнагражденията на лекари, медицински сестри и среден медицински персонал, там, където няма никакво здравно обслужване. И ние имаме един такъв абсолютно ясен така, проблем, който може да бъде чудесно предизвикателство. На фона на всичко казано, факт е, държавата ни се слави и с добри софтуерни специалисти, с софтуерни фирми, които са пример. Въпреки това, вече казахме, електронните услуги на държавната и на общинската администрация не са на особено добро ниво, развиват се бавно. Има ли пренасочване от една институция към друга? Ето това е въпрос, чийто отговор ще потърсим в следващите минути. Репортажа е на Паулина Найданова. Фирмата на Иван Паличев извършва счетоводни и консултантски услуги на български и италиански предприемачи за спестяване на време и средства при работата с НАП и търговския регистър. Счетоводителите използват електронен подпис. Трудности обаче има и с него. Различните държавни институции ползват различни платформи. Необходима е различна настройка, което смятам, че създава известни проблеми. Аз говоря все пак като човек, който не е компютърен специалист, а който е потребител. Това нещо, виждайки, че се управлява от държавната администрация, вероятно в бъдеще, може да се направи да бъде единно. Според Иван Паличев, заради честите промени в наредби, трябва да се работи за опростяване на интернет сайтовете на институциите. Има информация за този, който търси. Но е нужно да бъде по-достъпна и по-добре представена. Например, НАП напоследък доста активно работи и пуска имейли, за да информира за новини и така нататък. Вероятно, може и другата администрация също да направи нещо в по-добър аспект. Адвокати съветват да подаваме жалби срещу институциите, ако имаме вреди заради забавяне или грешки от тяхна страна.
Ако дадена фирма, дори физическо лице, пострада от някакъв акт на държавна администрация, било то бездействие, бъг в електронна система или нещо подобно, тя трябва при всички положения да докаже пред съответния съдебен орган до каква степен е била увредата. Поначало хората са емоционални и искат веднага да получат правосъдие, просто това не се случва. Въпреки административните затруднения, според управителя на счетоводна фирма Иван Паличев, напредък все пак има. Сравнява бюрокрацията в българската администрация с тази в Италия. Регистрацията на едно дружество там е един доста сложен дълъг процес. Колко време отнема? Който отнема със самата подготовка, говорим все пак за по-сериозна компания, може би от нещо от около 2 месеца. Процедурата за регистрация на дружество в България отнема около месец. Понещо да приличаме на Италия. А да, тук в интерес на истината за честта на българската администрация сме два пъти по-бързи. Това е така. Важният въпрос, какво трябва да се направи, така че българският бизнес и чуждите инвеститори да работят по-лесно тук у нас, на родна територия? Аз първо искам да кажа важното, че това не е нещо самоцелно и ние си правим някакво украшение, на което казваме България е дигитална държава. Това е нещо, което в момента в света, когато местата, териториите, държавите, които се конкурират за инвеститори, вече го имат. И от тази гледна точка, това е изключително важно за конкурентоспособността на България като дестинация, инвестиционна дестинация. Защото вече на много места това почва да става аргумент дали да инвестираме или не. Защото зад цифровизацията на тези процеси, които са комуникация, пак казвам, между държавата и обществото, в което разбира се част от него е и бизнеса, и синдикатите, и всички останали хора, се гарантира някаква транспарентност. Гарантира се някакъв теоретичен модел на по-малка корумпираност. И тези неща имат значение. Скоростта, с която се обработват документите, дублирането, дори там, където вече има дигитализирани системи за документооборот, вие знаете, служител, някакъв го иска също това нещо на хартиен носител. Това е, що за безумие? Нали, в 21 век. Допускам, че причината е дори в това, че част от администрацията има генерационния проблем на по-възрастните хора. Нали, и, така, но това са неща, които могат да се направят. Значи, има програми за тренинг на администрацията, има начин за въвеждане на новите технологии, има. Аз смятам, че всички администратори в България не могат да бъдат сложени под един знак, че са корумпирани. Имаме изключително добросъвестни хора. Понеже имаме доста теми да обсъждаме с вас, предлагам и да излезем от администрацията. Вчера стана ясно, че ще предложите осигурителна и данъчна реформа. Идеята е осигуровките да се делят поравно между работника и работодателя. Да, смятаме, че това е съвсем справедливо в едно модерно общество. Няма ли това директно да удари по джоба на работника? Няма да удари, защото на практика в момента работника е фаворизирания в обществото индивид. Неговата заплата непрекъснато расте с проценти. Нали? Погледнете си, ако процентите, с които расте работната, минималната работна заплата, защото тя е на практика администрирана, държава администрирана, същите проценти не е постигнала нито една българска корпорация като ръст на печалбите. Така че... Обещахте вчера сметката от тези 10%, които се прехвърлят при работниците, да бъде на база на по-висока заплата и оттам да дойде изравняването. Точно така. Кой ще го гарантира това обаче на работниците? Кой ще го гарантира? Тогава, когато се приемат нормалните правила, които и сега действат правилата, на практика тук става въпрос за едно абсолютно нормално и смислено, аргументирано при това, управленско решение, което трябва да стане норма. Гледах вчера в късните новини, Ваня Григорова от КТ Подкрепа каза, това е път към отваряне на врата изцяло за прехвърляне на осигуровките към работниците. Така ли е? Не. Категорично не е, защото тук става въпрос за нещо, което в чисто психологически план се оказва, че българският работодател плаща и 1000, и 2000, и 3000 лева, но се оказва, че по методиките, които сега ще съществуват, те казват най-ниското възнаграждение в България. Ма вярвайте ми, същите суми, изчислени по този стандарт, са конкурентни възнаграждения в Западна Европа. Защо настоявате за тази промяна? Защото тя е в момента една, ако щете, дори чисто психологическа пречка за връщането на част от българските граждани, които в момента са в Европа.
Добре, широк дебат ще е това явно. Да, и в интерес на истината, колегите от като социални партньори, които аз безкрайно уважавам, синдикатите, често пъти са имали доста смислени аргументи. Този в случая в момента не е. И в друг дебат влязохте. В понеделник Българската стопанска камера стана повод за един разговор в ефира ни, покрай писмото ви до финансовия министър от края на миналата седмица, относно така наречените бонови книжки. Твърдите, че концепцията ще създаде изключително опасни и противоконституционни практики за принудително отнемане на собственост на български граждани. Нещо, което обаче финансиста професор Христина Вучева определи като твърде пресилено. Сега аз имам лично така уважение към госпожа Вучева. Тук наистина става въпрос за конституционен принцип. Частта собственост е неприкосновена. Може да са били 25 000 лева виртуални преди паричната реформа, които са равни днеска на 25 деноминирани лева. Но и 5 лева, ако те са частна собственост, е хубаво да бъдат уважавани и защитени. Тоест трябва да се измисли достатъчно, как да кажа, защитими и конституционно и законосъобразен начин, ако целта е тези, на практика това са частни активи, дялови активи, трябва да бъдат прехвърлени в нещо, което е голямо, така един хубав слон, искаме да вкараме в студиото и той да бъде напълнен с боновите книжки на 2 милиона души. Не, това е пътя. Ако се създаде някакъв начин, в който те могат да бъдат купувани, защото наистина има инвестирани бонови книжки в такива неуспешни инвестиции на някои от публичните дружества, които в момента цената на това да продадеш, да се отървеш от притежаваните акции е по-високо, отколкото... Тоест, обслужването, самия процес, сервизирането на процеса по освобождаването от тази собственост струва повече при отколкото е доходът от тези продадени акции. Да не говорим, че никога не са получили дивиденд на доходност. Добре, виждате ли начин тези спящи акции, както ги наричат, да бъдат събудени? Ами, според мен, много труден. Много труден казус. Процесът, който е за масовата приватизация, е процес, който е преди 22 години, 23 години. Живота си взима своето. Моя покоен баща също беше акционер. Ние сме двама души, аз и сестра ми. Как да разделиме 25 акции помежду си? Слава Богу, майка ми е жива. 25 не се дели и на 3. И всичките тези неща, те са се случвали всяка година. И дайте си сметка, че хайде 25 акции, ако са ви в джоба и са 25 лева, не се казва на цената на едно кафе тук на Сан Стефано, може да ги превърнете в 25 лева. Тези, които са станали с висока доходност, да кажем, ще ви донесат 100 лева. Ама тези, които са станали лев и 20, а кафето ви е лев и 80, какво правите с тях? Но така или иначе, идеята да се окрупнат тези капиталови участия е прекрасна. Апострофа е, че пътя не е защитим нито конституционно, нито законосъобразно. Финално, може би едно изречение, за да разведрим бивш кадър на Дарик Радио чака след малко да ни говори. Какво се случва в Германия, Мария Стоянова? Поздрави. Имахте рожден ден преди два дни. Да, само преди 26 години. 26 години. Дайте да завършим така. Какво за вас са тези 26 години? Ми, трудни. Аз винаги съм казал. Ние сме хронисти на модерна България. Както всички частни медии, които се случиха веднага след промените, ние писахме заедно с хората в България нашата обща история. Така че в нашите архиви на практика е съвестта и ако ще гнева на българина за тия години. Успех е още много по 26. Дай Боже. Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камера в студиото ни. И думата сега на Мария Стоянова. Да.